Барокера седи ужасно на камерата. Но то ти е без твитка, я ще че. Пази се. Добре, а едно интервю. Как оценяш мача за момента? За момента прави много красиви атаки, много красив футбол, но липсва гола. Гола липсва. Покажи своя удар, както не веднъж си го казах го, но трябва да нацеля по-самата топка. Чужденците може би объркат мача. Добре, айде. Сега ще видиш, гледай мача. Гледайте мача. Публиката минава през стадиона. О, бах ти танка! Сега са 4 хора. Ударил. Бой! Завал! Вратаря е много добър. За ти ли бой да вкара? Спорен пас. Скандали в отбор. Труд. Дали отбор на хляба мекото ще изненада. Процентът е с Самба вляво, но паса беше лош. Кому беше нужно такова подаване? Няма коментирам много момък взе. Не са им платили да коментирам. Близък кадър на звездата от Борусия Дортмунд. Краля Стойчев. Какво позиционира каква стойка? Какъв удар на края. Разпределя между капитана на Борисионов и вълшебник. Тодор Петров гениален. Комисионера с топката, по принцип изпълнява празната пространство към Шкодрата. Контратака на Карара.
Какво завъркне на булата? Какво? Как да ти я дам по-добре, бе? Чакай малко, че Борис Иванов направи нещо подобно на Денис Беркамп. В най-силните му години в Арсенал. Себастиан Илиев. Топка. Определено звездата на днескашния матч ще отива му да е под светлината на прожекторите, да го снимат хората и така нататък. Играта се върти около Борис. Изнася топката просто великолепно. Много добър днескашния матч. Борис Иванов определено е MVP-то. Влиза кадър на звездата в матча. Топка към вълшебника. Нататък към Наско. Лондонеца поема, но никой не му отваря. Брокер е сам в центъра. Тежък удар на Брокера. Дезориентиран Борис Иванов, това дали ще повлияе на атаката? Не. Варо Симеонов изяжда Брокера за добър ден. Никола Стойчев! Какъв пропуск на Караля! Брокера изглежда отчаян. Хубав удар. Малко сила може би липсваше. Дяволото с топката! Много хубаво дръпване. Много хубав пас между нас. Чуват си обидни слова. Подаря са нас от среда на булата. Томас Мюлер. Хаотичен леко, но винаги е спокоен. Топка в празното, но Теодор Петров покрива тази фрапантна грешка. Шкода е достатъчно бързо отнеме топката.
Никола Петров задължен да се върне, за да изнесе топката, просто няма никой в средата. Флектува с камерата. Тя беше абсолютно сам. Но Краля винаги продава напред, той не знае пас назад, все пак е нападател от висока ранга. Ужас. Тук беше ясно, че Лондон са стигнали до него топката и играта приключва. Много добре между другото, страхотна атака. Борис Иванов си прави каквото си поиска днескашния. Бах ти каква красива луна. Удар, който нямаше нужда от никакъв коментар. Ако Брокер от Експреса развържи кесията за следващия матч и ми даде примерно една вафла, може и да коментирам по-нататък. Те, вълшебника не пуска.